Здравейте! Днес ще ви направим съпричастни с нощта на спорта Be Active Night с подкрепата на Министерство на младежта и спорта. Мария Габриел, еврокомисар, и Андрей Кузманов, министър на спорта. Здравейте! Инициативата е страхотна. Първо вас да ви попитам, какво ви накара да се включите към нея? Най-напред на всички пожелавам една нощ и Европейска седмица на спорта, изпълнена с много емоция, с много забавление и с много вдъхновение. Огромна благодарност на посланиците ни и, разбира се, огромна благодарност за всички, които решили да се включат. Това е моето пожелание. Да бъдем активни не само една нощ, не само една седмица в годината, а през цялото време, защото спорта е здраве, спорта ни дава ценности, които нищо друго не може да ни предаде, и спорта ни прави по-силни. Така че всички заедно с много емоция, с много положителна енергия да се справяме с предизвикателствата. Според вас как трябва да мотивираме младите хора да спортуват по-активно? Младите хора имат нужда от свои модели за вдъхновение и мисля, че е прекрасно, че и ние имаме олимпийски шампиони, имаме спортисти, които през цялата година ги вдъхновяват. Аз използвам възможността да им кажа от все сърце благодаря за това, че ни правите горе. Да благодаря на треньорите им. И разбира се, тук да отправя едно послание към родителите, защото младите хора се интересуват от спорт, но младите хора, като всички млади, имат нужда от подкрепа. Имат нужда да бъдат със своите близки, приятели и семейство в хубавите моменти, но и в онези малко по-трудни моменти, когато има нужда от дисциплина, когато има нужда да се изправиш, след като си загубил, когато има нужда да продължаваш да вярваш в себе си. И затова се радвам, че с Европейската комисия имаме тази инициатива. Но освен това ще имаме още една. Следващите две години откривам официално новата ми инициатива «Здравословен начин на живот за всички». Тя означава, че искаме да свържем спорта с здравословния начин на хранене, с околната среда, с здравето. Това са все теми, които вълнуват младите хора, и аз разчитам на тях, че заедно ще направим тази инициатива успех и ще я направим нещо, което да носи конкретна полза в тяхното ежедневие. От това да знаят как да се хранят правилно, но това всички да се борим с климатичните промени, защото чрез спорта можем да постигнем още много. Така е, много ви благодаря и нямаме търпение да започне инициативата. А сега към вас. Трудно ли е да се организира самата инициатива в мерките на COVID? Ами, по принцип, колкото и да е трудно, инициативата е толкова добра и толкова хубава, и тя е свързана точно с здравето. Всеки един спортуваш, и новата програма, която госпожа Габриел преди малко обяви на сцената, която е, как беше точното заглавие? Здравословен начин на живот за всички. Да, и още един път показва, че спорта е свързан с здравето. И в тази пандемична установка, която се намира целия свят, това е показателно. Да покажем на хората, че чрез спорта, чрез движението, чрез гимнастиката или както искате, просто движението, това помага най-много в тези трудни условия. А колкото до организацията, колко и да трудно, аз самото начало казах, за такова нещо няма трудна организация. Просто трябва да се направи, за да може повече хора да се запалят, така ако мога да кажа жаргонно, и да тръгнат по площадки, по стадиони, по басейни, и да могат да тренират и да спортуват. Точно това щях да ви попитам. Според вас как наистина трябва да накараме младите хора да спортуват по-активно? С личен пример. Най-вече. Най-вече с личен пример. Защото всичко друго, каквато и да е агитация, виждате по училища, има агитация, има, но все пак с личния пример, всеки един, който кара колело, който тича по улицата, който тупа топката в махалата, това е личния пример. Та оттам се запалва децата и оттам отиват да спортуват. А не само децата, и по-възрастните като мен.
за седма година организирате събитието. Какво продължава да ви мотивира да го правите? Мотивацията е именно това, здравето и децата. Нищо друго. Нищо по-ценно няма от децата. Това е бъдещето на всяка една нация, на целия свят. Така че от по-малка, няма по-малка, няма по-голяма мотивация от това. Много ви благодаря и на двамата. Пожелавам ви приятна вечер. Хубава вечер на всички. Бъдете активни. И здрави. Треньор на националният отбор на Левски по баскетбол за хора с увреждания. Здравейте! Защо решихте да се включите в инициативата Be Active? Ами ние сме изключително активни, въпреки че сме с дефицити и смятаме, че всяка една възможност, която може да промотираме нашия спорт баскетбол на колички, трябва да използваме. Затова днес сме тук. Какво дава всъщност този спорт на хората с увреждания? Ами в последно време дава много възможности. Последните две години от както работим в Левски, създадохме доста турнири. Тая година бяхме на 5-6 състезания и в България, и в чужбина. Така че всъщност това е една възможност за всеки един човек с двигателен дефицит да дойде, да играе, да пътува безплатно. Всичко, което правим, е безплатно за нашите състезатели. Те получават колички, екипировка, пътувания. Абсолютно всичко необходимо е обезпечено от клуба, от федерацията. Така че това е една възможност за всеки един човек с двигателен дефицит да опита да играе баскетбол. Не е нужно да си бил спортист, не е нужно да си играл баскетбол. Просто трябва да дойдеш в залата и ние ще те научим. А по ваши наблюдения, какво точно ги мотивира? Ами, при нас идват обикновено хора, които са практикували някакъв спорт и търсят алтернатива на ситуацията, в която са поставени да живеят. Тоест, получили са някакъв инцидент обикновено и така искат да бъдат част от една група, социална група, която сме ние и която дава възможност всъщност на хората да се изявяват. Но тук е момента да отбележа, че не е нужно да си бил спортист. Просто всеки един, който иска да намери приятели, да намери среда, може да заповяда при нас и да опита да играе баскетбол. Това е страхотно, което правите. Разбрахме, че събирате средства за нов специализиран автобус. С какво ще ви помогне той? Ами както казах, ние имаме доста пътувания в България, в чужбина. Почти всяка седмица имаме изяви, ще ни помогне с това да превозваме състезателите си и количките, защото при баскетбола на колички вие виждате колко са големи специализираните колички. В момента играят два отбора, един от Сърбия, един от Турция, сме поканени за събитието, което утре предстои. Имаме стритбол, от другата страна ще бъде терена, НДК. И всъщност чрез този специализиран бус ще си подпомогнем дейността и ще дадем възможност на още хора да играят баскетбол. И също така да пътувате и вие. Абсолютно, да. Благодаря ви много, приятен ден ви пожелавам и успех. И аз благодаря. У мен е Стефан Вият, който се занимава с маркетингът на отбора. Здравейте, какво ви мотивира да се занимавате точно с маркетинга на отбора? Здравейте. Нещо, което много ме надъхва да съм част от отбора, е, че както съм тук в София, всъщност знам за него и както съм тук всъщност в София, съм част от него. И това, с което мога да помогна на отбора, е точно това – маркетинг. Страхотно, това е много, много хубаво. Разкажете ми малко, вие тренирате ли с отбора? Да, понякога тренирам, но тъй като моето увреждане е малко по-специфично, не съм толкова активен на тренировки, но винаги съм с тях на лагери, на тренировки. Помагам им с маркетинга, както вече казахме. И щастлив съм да съм сред тях. Вие сте част от отбора. Абсолютно.
Следващият ми въпрос е всъщност за това дали в София в частност средата е достъпна за хора с увреждания. Еми, това е много, много обсъждана тема, но за съжаление колкото обсъждана, толкова и не се прави нищо по нея. За съжаление не е толкова достъпен град София и не само град София, защото България не е София, говорим за цялата страна. За съжаление, достъпността наистина е един огромен проблем за нас, за хората с инвалидни колички. Да, това е така. Надяваме се и ние да стане доста по-достъпна. Благодаря ви много и бихте ли пожелали нещо на нашите зрители? Да, гледайте телевизията и бъдете здрави! На Крум Прибиловски, който е представител на Българската асоциация по канадска борба, а в същото време и международен съдия. Здравей, как си днес? Здравейте на всички! Казвам се Крум Прибиловски от София. Международен съдия съм от вече над 6 години, като съм ходил на световно и европейско първенство като съдия. Преди това съм се занимавал активно, бил съм вице-балкански шампион по канадска борба. И в момента ми харесва да обяснявам правилата и съответно да давам стартовете на борбите. Спорта канадска борба е доста известен в България. Всеки ученик още от малък играе в училище като умерена на сила. Аз така почнах четвърти клас. Побеждавах по-големите ученици и след това се записах и в клуб по канадска борба. България има доста световни европейски шампиони още от преди 2000-та година, като спортът тепърва се разраства в световен мащаб. А какво ви дава инициативата Be Active? Be Active от няколко години са ни поканили нас като федерация и така може лесно да представиме спорта, както правилата, които по принцип има доста специфични правила на самата маса и опасните позиции. А ако се играе в опасна позиция от хора, които не разбират, могат лесно да се контузат, да си извадат лакът, да щупат китка, рамо и така нататък. Затова е хубаво съдията да гледа цялата игра и съответно при опасна позиция съдията има право да спре мача. Това звучи наистина много опасно, така че имат нужда от вас. Искам също да ви попитам, става ли за жени този спорт или е само мъжки? Значи както за жени, така и за мъже. Имаме в лицето на Димитрина Димитрова от Утракан европейска и световна многократна шампионка на девойка и на жени. Както има и други състезателки, които са на доста добро ниво. Има състезания и за юноши, и за девойки. Така че спорта като цяло е достъпен за всички. Играе се и на лява, и на дясна ръка. По-отделно класацията и за двете ръце е отделна. Някои хора има с лява са по-силни, други с дясна. Може да се играе и с двете. Състезанието е в два дена. Първият ден е лява ръка, втория е дясно. Това говорим за професионално вече занимаващи се. А сам ми каза, че ти самия си започнал в четвърти клас. Всъщност каква е възрастта, от която трябва да започнат и могат да започнат децата? Реално няма възраст. Въпросът е да има човек или занимаващия се ученик добра силова подготовка. Примерно ако може да прави лисеви набирания, не е проблем от четвърти-пети клас да почне. Трябва да има добра физическа база. Страхотно, много благодарим и успех! Благодаря! Успех на всички и да живее България! Привет на всички! Днес ще обясним правилата за канадска борба, така както се играе на световни и на европейски първенства. Това е масата за канадска борба, както виждате. Има подложки, което е отличително. Също така има и ръкохватки и на ниво за победа. Първото, което е основно нещо, ръцете как се хващат. Захвата е този вариант. Виждал съм такъв вариант, който хващат малките деца. Това не е по правилата. Палеца отгоре и се захваща плътно. Като в началото трябва да изправя на китката.
След командата Ready Go, на гол имате право да сгънете китката, както и да я усучате, както на вас ви е удобно. Но на старта трябва китката да е изправена. Трябва двете ръце да са по средата на центъра. Центъра е белязан с този пул, който е на масата, видим. След това, другата ръка, която с нея в момента не играем, трябва да е постоянно за ръкохватката. Да. И при Ready Go, при тръгване, имаме право да играем с цяло тяло, да вкарваме рамо. Ако вдигнеме от подложката лакътя или излеземе от подложката с лакътя, това е фаул. При два фаула е загуба. Съответно, всички се стремят да не правят фаулове. Друго интересно, което се случва при хора с равностойна сила, е разрив на захвата. Когато тя напъва силно натам, аз към моята посока, това е разрив на захвата. Като се случи такова нещо, се връзва с кришка и се преповтаря срещата. Общо взето, това е за всички. Имаме право също да си помагаме и с краката. Да избутваме с краката. Няма крака, работа. Така, старта, като кажем Ready Go, на гол тръгваме. Готова ли си за една игра? Да. Добре, приготви се. Ready Go! Дай. Имаш право да падаш с цялата ти тежест. Победа. И победа за Попадиева. Благодаря за вниманието. Кажете ми какво ви накара да се занимавате с този спорт и какво точно ви харесва в него. Здравейте, аз съм Станимир. Баща ми е тренер по фехтовка, но не заради него тренира фехтовка. Фехтовката ми харесва, тя развива много качества. Аз тренирам сабя, но в фехтовката има още две оръжия, шпага и рапира. Ето това е една фехтовална сабя. Добре, благодаря ти. А ти какво ще ни разкажеш, защо реши да се занимаваш точно с фехтовка и от колко време тренираш? Ами като цяло моята история не е толкова интересна. Аз тренирам от 8 години. Като малък баща ми искал да ме запише на някакъв спорт и просто фехтовката ни е била наблизо до вкъщи и е решил да ме запише и оттам почнах с фехтовката. Но все пак ти е харесал и си продължи? Сигурно, много ми хареса, запалих се и до сега още тренирам. А ти какво държиш в ръката си, ще ни обясниш ли? В себе си държа защитна екипировка. Това е куртката. Тя ни защитава, когато ни ударят, да не ни боли, съответно, и ръкавицата, която е за ръката. Благодаря ти много. А теб какво те мотивира да продължаваш да тренираш фехтовка? По принцип, моята история е доста забавна, защото като бях на 4 още в детската градина и много обичах да се бия с пръчки, много често биях децата и мама и тата решиха да ме запишат на този спорт. И от тогава много ми харесва и до сега си го тренирам с голямо желание. Много се радвам, продължавай все така. Ще ни разкажеш ли какво е това в твоите ръце? Това е част от предпазната екипировка, тя стои на главата и понеже в сабята специално се удреш от кръста нагоре и е доста често да те удрят по главата и това е просто предпазва от сериозни поражения. Благодаря ви много, момчета, продължавайте в същия дух и успех!
Теодор Илиев, който е генерален секретар на Българската федерация по хандбал. Здравейте! Здравейте! Защо се включихте в инициативата Be Active? Какво ви накара? Ами, ние всъщност от последните няколко години не пропускаме да участваме в Европейска седмица на спорта. Това е нещо, което е много важно, както за децата, които спортуват хандбал, така и за всички други деца, защото най-важното е да спортуват. Тук на Be Active всички могат да видят най-различни спортове, да намерят своя спорт. Дано то да бъде хандбал, разбира се, но е интересно и, както казах, полезно за нашето здраве и за нашите деца. А как може според вас да накараме повече хора да спортуват активно? Ами, точно с такива инициативи, Be Active. Както казах, на едно място има най-различни спортове, както виждате колко много деца и колко много родители минават, виждат различните видове спортове, запознават се с тях, запознават се с правилата, с играта и по този начин имат шанса да си харесат с тяхния спорт и да почнат да спортуват. А на колко годишна възраст могат да започнат децата да тренират хандбал? В днешно време могат да започнат още от детската градина. Имаме дори в София клуб, който се занимава точно само с това специализиране в работата с деца в детските градини. Но първите състезания, които се организират, това е по мини хандбал, то е за 10 годишни. 10 годишни, имаме състезания вече с държавни финали за 11 годишни, 12 годишни, 14, 16, 19 и мъже и жени. Това звучи страхотно. Да, наистина. Нашия спорт е доста атрактивен, доста полезен за децата, изгражда ги физически на всички нива и както казах, доста динамичен, доста атрактивен спорт и е интересен за децата. За съжаление, нали, в България не е толкова разпознаваем, но ще се опитаме да коригираме това нещо. А къде могат да ви намерят хората, за да запишат децата си или самите те да започнат да тренират? Ами, реално аз като човек от федерацията мога да дам координатите на нашия сайт Българска федерация хандбал. Там вече има нашия имейл, имаме и Facebook страница Българска федерация по хандбал, където могат да ни пишат и ние да ги насочим съответно в различните градове, в различни клубове и да им дадем съвети къде може да отидат и да спортуват. Това е чудесно. Вие разбрахте как да се запишете, така че действайте! Заповядайте, благодаря ви и аз! До мен са Вангел и Наталия, представители на спортен клуб Абайоми. Разказахте ми преди малко, че тези танци са социални танци. Какво точно представлява? Общо взето, когато тръгнем да танцуваме социални танци, ние може да танцуваме с непознати хора. Това е социалния характер на танците. В България всъщност ние се занимаваме с салса, така наречения голям спектър от латиноамерикански танци в Латинска Америка, които са. И включват салса, меренге, бачата, ча-ча-ча и традиционните танци в Куба и в Доминикана. Характерното за тях е, че може да танцувате с непознати хора и да отидете на латино клуб и да се забавлявате. Няма някаква специална нагласа при тях. Какво ви накара да се включите в инициативата Be Active? Ами всъщност искаме да разпространим нашата страст и любов към нашите танци на повече хора, за да може повече да се забавляват, а също това забавление носи страшно много разпускане на ежедневните натоварващи работни такива едни емоции и искаме все повече хора да са по-щастливи и най-вече здрави. Да. Здравето е най-важно със сигурност. Да. На каква възраст могат да започнат, ако има дечица, които искат да спортуват? Вие ще ги приемете ли? При нас имаме детски групи. Те са от две детски групи. Едната е за по-малките, от 3 до 7, като нашата дъщеря там отсреща. Да, тя също танцува, даже показва. Да, тя води част от уроците. Да, за щастие или за съжаление. А другата група е от 7 до 14 години, които са по-големите. Те там са по-осъзнати, докато децата са малко по-малките са малко по-анимационно настроени. Значи, ако аз реша да дойда, мога да взема дъщеричката ми с мен и да дойдем двете да си танцуваме приватно. Да, така абсолютно. Е. Също така имаме, нали, основното ни занятие при нас и с възрастните хора. Те са през седмицата, докато децата са салута. Това е
супер! Просто е перфектно! Много ви благодаря! А къде можем да ви намерим? Как може да се свържем с вас, за да се запишем? Имаме нашия адрес на Стамбулийски 51, тук на центъра, точно до на Стамбулийски след Света неделя. И на нашия уебсайт abayomidance.com или във Facebook Abayomi Dance Studio. Благодаря ви много, пожелавам ви успех! Мерси, мерси! Чао и весело! До мен е Йорданка Благоева, олимпийски шампион по висок скок. Здравейте, как се чувствате днес? Ами човек не може да не се чувства щастлив между толкова млади хора на годините на моите внуци, така че радвам се, че толкова хора уважиха това събитие. Ние трябва да разберем, че младите хора трябва да спортуват. Ние не можем да им кажем не стойте на компютрите, на телефоните, но наред с всичко това те трябва да спортуват, защото трябва да имаме здрава нация, нали? По-малко болници, по-малко лекарства, повече здраве. Така че особено съм щастлива, че се намирам тук в този момент. Какво за вас всъщност е инициативата Be Active, защото знаем, че тя се провежда вече години наред и какво точно дава на вас спортистите и въобще на хората? Ами за мен това е нещо първо чест за София, за България, че можем да бъдем част от цялата тази инициатива. Знаете, преди години се проведе в японския хотел конференция, която присъстваха много от Европейския съюз и много други държави и се постави началото. А тази възможност на младите хора да се занимават със спорт, а пък вече говорим за масовия спорт, разбира се, това е най-важното за децата да спортуват, а пък вече треньорите имат възможност да избират от там отделни единици, които пък да представят България. Виждате какво се случи на Олимпиадата и всички тези олимпийски медалисти и шампиони са тръгнали от някъде и може би именно от такива места. Така че за мен тази инициатива е невероятна. София показа, че е достойна да бъде европейска столица на спорта, защото виждаме, че сега не е само за определен период от време, е перманентно, дето се казва. И това е свързано и с много средства, защото се построиха много площадки, много възможности се дадаха. И нека да не говорим само за младите хора, за средното поколение, за възрастните хора много възможности има. Така че погледнато това е една прекрасна инициатива и ние винаги трябва да я подкрепяме. Точно така, абсолютно съм съгласна. Вие, тъй като сте шампион, имате всякакви медали, титли, как бихте мотивирали младите да постигат същото и какво всъщност вас ви мотивираше? Ами вижте, нещо беше друго време. Тогава нямаше тази глобализация, нямаше тези възможности. Но вие сте много млада, може би не знаете, направиха документален филм отвъд скока. Един час за мен. След това направиха книгата Босоногата кралица и седемте крачки към върха. С книгата и филма обиколих цяла България. Бях много щастлива, че много млади хора присъстваха. Това, което насякъде на всички казвах и продължавам да го казвам, че младите хора трябва да имат своите мечти. Трябва да ги следват. А всъщност, дали са родители, дали са учители, дали са треньори, ние можем отстрани само да помагаме. Но те трябва да имат своите мечти. И знаете, че нашите момичета и момчета от спортната аеробика спечелиха златни медали. И Дарина Пашова, която беше втора на световното, на сега стана европейска шампионка, пише момент, когато мечтите стават реалност. Толкова хубаво звучи. Тоест човек, когато има желание, когато следва своите мечти, когато има достатъчно воля да не се откаже в трудните моменти, ги постига. Така че към младите хора това е моето така послание. Независимо дали е в спорта, в която и да е област, да следва своите мечти. Много ви благодарим. Успешен ден ви пожелаваме. Благодаря и аз и на вас също. Да бъдем винаги заедно така. Лек ден!
Калейн, която стана пета на Олимпиадата в Токио. Браво, честито, представи се много добре. Искам да те попитам какво те мотивира да продължаваш толкова години да се занимаваш с гимнастика. Здравей, първо благодаря ти. Наистина направих нещо уникално на тази Олимпиада. Надявам се да съм пример за всички подрастващи, не само гимнастички, а и за всички спортуващи. Това, което ме мотивира, преди всичко е любовта ми към този спорт. Какво те накара да се включиш към инициативата Be Active? Това, което ме накара да се включа, е това, както казах, че обичам спорта. Според мен спорта е едно от най-ценните неща, които може да прави всеки един човек и искам все по-млади хора и все повече да спортуват. А как мотивирате младите хора и младите състезателки? Смятам, че преди всичко с постиженията, които правя на състезания, ги мотивирам. Надявам се също така и да съм добър пример в личен план и в живота за тях. Пожелай нещо на нашите зрители. Пожелавам ви да бъдете много здрави, много щастливи, упорити и да не се отказвате пред трудностите. Благодаря ти много и продължавай с успехите. Благодаря и аз. До мен е Весела Кондакова, заместник министър на културата. Здравейте, как се чувствате тази вечер? Аз съм особено развълнувана. Тук обстановката е много вдъхновяваща, така че съм щастлива. Какво ви накара да подкрепите инициативата Be Active? Ами, по-широката идея за друго качество на живот, защото всъщност мисля, че зад конкретните спортни занимания, едно от основните послания всъщност е хората да са активни в решенията за живота си, т.е. не само да спортуват, но да се хранят пълноценно, да бъдат активни граждани дори, което пък е ние в сферата на културата целим същите, т.е. имаме сходни теми. Как според вас може да мотивираме младите хора да спортуват малко повече? Мисля, че за тези, които не спортуват, т.е. нямат изградени навици, предполагам, че това ще става през някакви такива примамки, т.е. Тези дейности трябва да станат привлекателни за тях, което е през родиви модели, както спомена и комисар Габриел. Но като цяло смятам, че има така една тенденция на грамотност, т.е. модерно е да си активен, да си запознат, защото всъщност това да спортуваш е част от една по-обща картина. Когато спортуваш, винаги съобразяваш и храненето, и часовете на сън, и различните здравословни или нездравословни навици. Така че, мисля, че през ролеви модели ще се получи най-добре. Благодаря ви много! Приятна вечер! Благодаря на вас! Казвам здравей на Ивайло Иванов, който е европейски шампион по джудо. Здравей, как се чувстваш днес? Здравейте, днес е един прекрасен ден с тази инициатива, която се прави всяка година. Нали, миналата година пропускаме поради разни мерки, но това е нещо уникално, защото може да покажем на децата нещо, което не могат да го видят всеки ден, за жалост, ако не ги водиме в залата. Това е една уникална инициатива, да ги мотивираме те да тренират, да мотивираме родителите да водят децата си в залата, защото за жалост това детство, което беше едно време, вече го няма. И единствената възможност е в залите. Точно това щях да те питам, как всъщност е най-лесно да мотивираме децата да спортуват, а не да стоят на телефоните си? Това трябва да го направят родителите, идва от вкъщи, няма друг начин. Просто с две думи, дори на сила или по-скоро от малко да му се даде пример, да се водят по такива инициативи, да ги водят залата, децата да искат и да усетят детето си какво иска да прави. Нали, защото всяко дете иска различно. Едно дете иска да плува, друго дете иска да се бори, трето да се боксира и така нататък. Просто човек трябва да усети детето си, да го води от малък и да го поощря. Ти постигаш доста големи успехи в джудото. Какво мотивира теб самия да продължаваш да го правиш? Ами, мотивираме да бъда един добър пример за всички деца, за моите синове.
от 4 години. За всички мои приятели, за родината ми, това е един, мисля, че достатъчно голям мотиватор. И най-вече аз самия да гона мечтите си и да достигна това, което искам. За следващата олимпиада ще се готвиш ли, ще се бориш ли? Да, продължавам напред, просто променям категорията. Доста години свалях килограми, 11 години. Дойде ми в повече и мисля, че на следващата категория дори мога да бъда по-добре. Продължавам напред и продължавам се готвам. Ние ти пожелаваме успех, продължавай да се бориш и да мотивираш младите хора. Благодаря.